Часът е 5 и 3 минути. Не съм спала цяла нощ, което означава, че ще се спи в колата, сигурно, или в самолета, или и двете. Пускам последния си статус в Фейсбук. И дръмките. Let the vlogging begin. Oh, Twitter. Give me the baby! Yeah. Голяма жега. Оп. Така. Пребита се. Ужас. Hey, puppies. Hey, puppies. It's puppies. Това е за сега. Утре ще се видим отново. От тук може да видите панорамата.